You put me there alone. You alone take the central. Please now just move faster to the microphone. Please from the bed. Уважаема госпожо Димитрова, ви помолим да затворите вратата. И само ако господин Паси пожелае да влезе, можем да му дадем разрешение. Уважаема госпожо министър Павлова, уважаеми господин посланник Хаузер, посланник на държавата, която достойно поема председателството на Съвета на Европейския съюз в следващите 6 месеца. Уважаеми господин Златев, уважаеми господин Гайснер, ваши превъзходителства, скъпи паневропейци, по стара 10-годишна паневропейска традиция, влизаме в нормалния си ритъм на работа, където, както всички знаете, в началото на юли и в началото на януари с интерес представяме за първи път пред по-широката общественост приоритетите на следващото ротационно председателство на Съвета на Европейския съюз. Този момент е едновременно и рутинен и вълнуващ, защото през предходните 6 месеца ние нямахме обичайното голямо представяне на приоритетите на българското председателство, но имахме серия от дискусии по различни теми, за което искам специално да благодаря на министър Лиляна Павлова и за нейната неуморна работа, и за нейната много, за нейното много съдържателно партньорство в тези 6 месеца, така че да успеем да стигнем до максимален брой български граждани и да разясним онова, за което Европа по същество се бори. Това бяха трудни 6 месеца, но смятам, че в края на този период можем да се поздравим с едно наистина много успешно първо председателство на България. Но преди да минем към съдържателната част, когато и пред този състав и дипломатически широко обществен, ще помоля министър Павлова да представи своята оценка за тези 6 месеца, искам много специално да благодаря на партньорите на Пан Европа в тези наши усилия да правим европейската тема по-достъпна. На първо място, разбира се, представителство на Европейската комисия в лицето на Огнян Златев. На второ място, фондация Конрад Аденауер, която много осмислено и последователно ни е подкрепила в усилията да държим тази дискусия жива. И на трето място, на дипломатическия институт към министъра на външните работи. Това са партньори, без които ние не бихме могли да стигнем до толкова важни за нас поддръжници на европейската тема. С тези няколко думи искам на първо място да поканя господин Огнян Златев
И още веднъж публично да му благодаря за подкрепата. Заповядай, Георги. Благодаря, Гергана. Уважаема госпожо министър, уважаеми господин заместник министър, уважаеми господин Гайстер, ваши превъзходителства, специално искам да се обърна към посланика на Република Австрия, господин Хаузер. Дами и господа, скъпи приятели, много се радвам, че за пореден път сме в състояние да подкрепим една чудесна инициатива на Пан Европа в началото на всяко едно председателство да представим приоритетите на страната, която поема кормилото на Европейския съюз. Извинявайте за клишето. Тези дни е много така модерно да се говори за оценки, как беше, как се справихме и така нататък. Аз не съм човека, който трябва да дава оценката. Оценката трябва да дадат българските и европейските граждани. Що се отнася до оценката на европейските институции, тя беше дадена, включително вчера. Ако сте имали възможност да видите интервютата на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер пред Българската национална телевизия и Българското национално радио. Оценката е изключително положителна, защото България демонстрира и убеди своите европейски партньори на 11-та си година от членството си, че тя е един достоен член на Европейския съюз, способен да участва в взимането на важни решения, да намира, да търси и да намира компромиса и баланса точно в най-трудните моменти, в които се намираме и в момента. Така че няма да е преувеличение, ако кажа, че от наша гледна точка българското председателство дигна достатъчно високо летвата и сега, както обичаме ние да казваме, да му мисли Австрия. Така че пожелавам успех на австрийското председателство, пожелавам успех на всички нас европейци, защото ние, независимо от председателството, всички ние като граждани на Европейския съюз трябва да бъдем още по-активни, още по-дейни в продължаващите вече повече от година и половина обществени обсъждания за това на къде върви Европа, в каква Европа искаме да живеем, особено предвид и на важните избори, които предстоят следващата година. Благодаря за вниманието. Благодаря, Оги. Думата на господин Торстън Гейслер, който, както казах, и в лично качество, и в качеството си на председател на бюрото на фондация Конрад Аденауер, беше изключителен съмишленик в тези 6 месеца на Пан Европа. Заповядай, Торстън. Thank you very much, your excellencies, ladies and gentlemen. Благодаря, ваше превъзходителство. Голямо удоволствие и чест е за мен да съм на тази конференция. Искам да изразя от името на Фондация Европа. Благодаря на всички, благодаря на посланника, на Европейската комисия и на Дипломатически институт Гергана. Благодаря много и на вас. Българското председателство на Съвета на Европейския съюз премина и не само господин Юнкер го оцени като голям успех. Аз мисля, че това е общо мнение. И така мога да ви поздравя. Поздравя министъра за председателството, госпожа Лиляна Павлова. Знам колко много труд е вложила и вашия екип, но резултатите са прекрасни. Поздравления! България беше прекрасен посредник и арбитратор, фасилитатор на всички дискусии в Европейския съюз. България беше ковач на политики, не само насочена към политика. Премиера Бойко Борисов беше прав, като каза в парламента в Страсбург, че ние постигнахме наистина консенсус, дори с онези, които ни противоречаха. И съм радвам, че вземам думата днес, за да поздравя българските приятели. Ще направя и някои бележки за някои от нашите приоритети. България в перспективата на Балканите от дълго време работи по линия на много двустранни и многостранни срещи по един конструктивен начин. Премиера Бойко Борисов събра президентите на балканските държави. Беше добре, че България пое тази инициатива, защото ако Европа не защити Западните Балкани, да, друг ще заеме това място. И това ще ни струва много.
Затова е много добре, че водачите на Европейския съюз на 17 юни приеха декларация, която изявиха, потвърдиха своята одобрение на всичко направено по линията на демокрацията и развитието на Западните Балкани, особено по отношение на борбата с организираната престъпност, спазването на човешките права и грижата за малцинствата. Това всичко е част от една голяма реформа. Като фондация Конрад Аденауер, ние подкрепяхме българското председателство и в този контекст, госпожо министър, винаги разчитахме на вашата подкрепа. Участвахме в няколко събития, бих желал да ви благодаря много. Мотото на българското председателството беше „Съединението прави силата". Ние никога няма да забравим това мото. Дами и господа, ние наистина, господа и дами, беше наистина много добре, че след вашата страна наследник става Австрия. И съм благодарен на посланника, който също ще вземе думата. Благодаря и на вас, ваше превъзходителство. Позволете ми да привлека вниманието ви върху няколко елемента на програмата. Дългосрочен мир, просперитет са основни достижения на Европейския съюз и Европа сега е изправена срещу нови предизвикателства, които никоя страна сама не може да реши. Това не е само точен анализ на оценка на австрийското правителство, но то е един призив за кохезия, което изисква компромиси. А в днешно време много политици забравят това нещо от време на време, а те не бива да го забравят. Кохезията е много важно. Тя ще бъде също част от мотото на австрийското председателство. Толкова много предизвикателства има пред гражданите. Тероризъм, миграция, промените в климата. Това са само няколко. Ние очакваме, хората очакват решения и защита от страна на Европейския съюз. Сигурен съм, че посланика Хаузер ще предостави по-обширна информация по тази тема. Аз като представител на фондацията, която защитава демокрацията и човешките права, се радвам, че цитирам от програмата тенденциите към борба с радикализацията. Всичко това означава насърчаване на европейските ценности и човешките права. Мирно, съвместно съществуване и засилване на мерките срещу антисемитизма. Да, Европа, която закриля. Първо закриля ценностите, демокрацията, защитата на правата на малцинствата, недискриминация, толерантността. Защото днес ни се струва, че много хора не разбират какво означава точно демокрация. Те просто казват, че целта на демокрацията е правото на мнозинството, но те бъркат. Една от най-брилянтните теории в тази област е австрийска. Уважение на ценностите на демокрацията. И принципът, този принцип са в комбинация с това, че всички граждани са равни, имат смисъл само ако вървят заедно с защитата на свободата. Според логиката, този принцип може да бъде ефективен само ако бъде съчетан с свободата. И ако само на този принцип базираме нашите понятия, ние рискуваме да попаднем в една тирания на мнозинството. И затова трябва наистина да помним тази блестяща австрийска теория. Дами и господа, много се радвам, че имаме честа да организираме това събитие днес заедно с нашите партньори. Желая на австрийското председателство успех и нека всички решения да доведат до добра. Благодаря за отличната работа. Thank you, Thorsten. That was... Благодаря, Торстен. Това беше прекрасна презентация на приоритетите на австрийското председателство. За какво ли ще ни говори посланника, при положение, че вие казахте най-важните неща?
Така или иначе, много ни помогнахте в рамките на 6-та месеца, когато ние водехме България, беше начало на председателството. Да поканя на трибуната министър Лиляна Павлова. Трябва да кажа, че наистина Пан Европа в тези 6 до 8 месеца беше в много по-различен от обичайния режим по отношение на европейската тема. Спомням си през септември, когато за първи път ексклузивно пред Пан Европа министър Павлова се съгласи и представи официално приоритетите на предстоящото българско председателство. И тогава имахме проблем с това да ограничаваме въпросите и коментарите относно плочките пред НДК. Казвам това, за да си дадем сметка откъде тръгнахме и къде стигнахме. И също така да използвам случая да отдам нужното на незабележимото присъствие на Боби Велков. Ето Боби се появи, който направи така, че част от проблемите да бъдат решавани в движение. Разбира се, дори и той не е в състояние да се справи с охраната пред НДК. И искам да се извиня на онези колеги, които стигнаха до тук, но не успяха да влезат. Лично за мен е изненада това голямо юлско присъствие по тема, която смятаме по-скоро за рутинна. Но с тези няколко думи и преди да дам думата на министър Лиляна Павлова, искам персонално да й благодаря за това, че тя беше много видима през тези 6 месеца, защото освен координирането на европейските въпроси, важна част от голямото национално усилие беше тяхното комуникиране. И само пред нас тя се появи 6 пъти. По европейски, по дигитални теми и винаги имаше какво да каже. Така че, министър Павлова, давам ви думата с надежда, че и сега ще имате какво да кажете след вече толкова много говорене в края на българското председателство. Заповядай, Лили. Добър ден и от мен. Надявам се, не съм ви омръзнала. Но е важно да направим това заключително обобщение на председателството. Благодаря, скъпа Гергана, за подкрепата, за доверието, защото през цялото това време имахме нужда от тази подкрепа. Така че благодаря лично на теб и на Мони и на всички паневропейци в тази зала и тези, които не успяха да влезнат, за тази подкрепа, от която и безспорно имахме нужда. Скъпи Огнян, скъпи Роланд, господин Гайслер, уважаеми колеги, заместник министри, ваше превъзходителство, скъпи колеги и приятели, мисля, че в тези месеци изградихме много приятелства, това беше изключително важно. Това, което ни допринесе председателството и това, което направи в голяма степен, е да сплоти администрацията, да сплоти институциите. Това, понеже с Гергана говорихме преди малко, да разкажем нещата по различен начин, да разкажем за председателството нещо, което не сме говорили. И от всичко това, което чух и досега, това, което е първото, което ми хрумва съвсем спонтанно в момента, беше, освен че съм изключително благодарна на всички тези хора, които останаха зад кадър, на всички наши експерти, на екипите, които подготвяха логистичната организация, на хората, които се грижиха за охраната, за всичко, за целият този труд, който кипеше през цялото това време. Това допринесе администрацията да се опознае, администрацията да се сплоти, да се обедини, защото много често има и конкуренция между нея, а това беше много важно. Нещо още много важно, което ще взема така от думите на Огнян, който каза, че вдигнахме високо летвата. Безспорно гордеем се с вдигнатата летва на Стефка Костадинова и това, че тя е все още ненадскочена. Председателството обаче го възприехме не като индивидуална игра. И смятам и вярвам, че България ще бъде запомнена, българското председателство, именно с това, че бяхме екипни и с това, че най-важното, към което вложихме своето усилие, беше да запазим единството. Във всеки един момент, във всяка една ситуация, в която се намираме в момента и на политическо, и на експертно ниво, повярвайте ми, имаше моменти, в които взимането на решение изглеждаше почти невъзможно. Не позволихме обаче да надделеят страстите или емоциите и направихме така, че да може наистина в името на единството да преглътнем понякога и тежка хапка за преглъщане,
запазвайки единството, да успеем, и вярвам, че това е всъщност успеха, на това се дължи успеха, и затова можем днес с гордост и с гордо дигната глава да кажем, че успяхме. Успяхме, защото бяхме единни, защото бяхме екипни, защото бяхме прагматични и защото бяхме резултатно ориентирани. Да постигнем това, за което сме призовани. Да приемем такова европейско законодателство, да проведем такива дебати, с които да направим и да вземем такива решения, с които Европа да бъде по-добра днес, утре, след година или в следващите години. И защото вярваме, че нашето мото «Съединението прави силата» беше движеща сила по най-искрения начин, в който вложихме в него. Той не беше просто едно мото, което да звучи красиво. Вярвам, че успяхме да го приложим на практика и това е успеха, който ни даде, и това е, с което ще бъдем запомнени. Така че започвам с благодарности, макар че е прието да се завършва с благодарност. Както казах, живеем в ситуация и се намираме в ситуация, в която геополитически нещата изглеждат много, много различни, много динамични. И новия курс на Съединените американски щати по отношение на и търговските отношения, и не само тях. Миграционният натиск в световен мащаб набира скорост, която създава едни тенденции, към които може би не всички сме или бяхме подготвени, и това изисква нов тип решения. Наред с това дебата за климатични промени, ситуацията с сигурността и отношенията с държавите спрямо Европа, като Турция, Русия, Близкия изток, са много важни. Да не говорим и за вътрешно-политическата ситуация, каквото е всъщност една от основните причини за преосмислянето на Европа, за това каква Европа искаме, каква Европа ще направим, е решението на Великобритания за излизане. Това е една от основните така причини, които доведоха до това, именно 2018 година, по съвпадение или за добро или лошо, надявам се за добро, именно в наши ръце по време на председателството, част от този дебат да се преведе. Той остава за Австрия в голяма степен. Голямо е предизвикателството пред Австрия. От тук нататък, именно до октомври, да довърши нелеките преговори под ръководството на главния преговарящ господин Барние, преговорите за Брекзит. И тук също е много важно да се запази тенденцията и принципа, да запазим единството на 27-те. Само ако 27-те сме едини, само тогава ще можем да постигнем и да отстоиме правата и интересите на нашите европейски граждани, за които трябва да работим преди всичко. Тук сред нас и посланника на Естония, посрещнах го с усмивка и казах, ние вече сме от така по-спокойно усмихващите се председателства, които приключиха. Син посланник, и той се усмихва, и аз вече се усмихвам по-спокойно. Желаем искрен успех на Австрия да довърши приоритетите на триото. Както приоритетите на триото, така и приоритетите на българското председателство, мога да кажа, че бяха идентифицирани, напипвайки пулса на това да бъдат достатъчно гъвкави, но наистина да напипат пулса на проблемите и на нуждите, говорейки, че трябва да говорим за единство, да говорим за сигурност, за това да имаме сигурна Европа, стабилна Европа и да бъдем актуални на съвременните тенденции. Тук съм сигурна, че имам пълната подкрепа на Гергана. Европа повече от всякога трябва да бъде дигитална, защото Европа е в ситуация да има теми, каквато е темата с дигиталната трансформация, да не бъде от изпреварващите, а да бъде от догонващите. И тук имаме много какво да дадем в темата за дигиталната трансформация на Европа. Някои казват, не говорете за много статистика, други казват, трябва да се знае и статистиката, защото остава скрито за гражданите. Това, което мога да кажа, е, че разбира се, оценката ще я дадат, я получаваме оценката, получихме висока оценка от нашите партньори. С благодарност и сме изключително благодарни, че имаме висока оценка и подкрепа от българските граждани.
Последното социологическо проучване, направено за целите на председателството, показа над 80% позитивна и подкрепа на гражданите за това каква, за работата, на която България направи като председател на Съвета на Европейския съюз. Това беше много важно за нас. Под 1% е негативното отношение към председателството, което означава, че сме успели да бъдем в максимална степен достъпни, колкото и често да се изкушаваме да говорим, както се шегуваме, на брюкселски език. В България проведохме доста амбициозна програма от събития. Събитията трябваше да бъдат не повече, повечето председателства правят не повече от 100 събития, планирахме да са 200, а завършваме с 284 събития в календара на събитията в българското председателство в България, по-голямата част от които в София. Това е доста амбициозен календар. Радваме се, че това обаче доведе до увеличен брой делегати в България. При очаквано 20 000 България беше посетена от 36 000 делегати. Това има индиректно огромно значение, вярвам, за това да опознаят по-добре България. Защото на 11-та година от членството ни в Европейския съюз осъзнахме нещо много важно. Осъзнахме, че не сме достатъчно добре познати, не ни познават добре, не ни разпознават достатъчно добре, не познават нито нашата култура, история и традиции, нито ни познават като професионална експертиза, като капацитет, като качества, които вярвам, че благодарение на председателството успяхме да покажем, да докажем и да отстоим. Защото винаги съм казвала, че трябва да имаме самочувствие, трябва да имаме позиция, трябва да имаме смелостта и отговорността да я отстояваме, но не самочувствие без покритие. Сега вярвам, че и ние, и политиците, и експертите в администрацията ще имат повече самочувствие, знаейки как се движи административната машина, за да можем да сме по-убедителни тогава, когато трябва да защитим национална позиция. Такива ни предстоят. И по многогодишната финансова рамка да защитим увеличението на парите за България. И когато говорим за двойния стандарт при храните, да защитим интереса, да няма дискриминация и разделение на Запад и Изток, когато имаме дискриминация на българските потребители. И когато говорим за превозвачите и автомобилните превози, да защитим интереса на българските превозвачи. И по много други теми. Те именно предстоят в следващите месеци. Сега ще можем и знаем по-добре как да защитим интереса, именно български интерес. И вярвам, че това председателство ни даде много в тази посока. Това ни даде много да покажем всъщност какво представляваме. Защото голяма част от тези делегати ще се върнат при нас като туристи, а това е изключително важно, а голяма част, надявам се, и като инвеститори. Защото видяха и оцениха България като една държава с потенциал за инвестиции. Това също беше изключително важно за нас. Голям обем работа, всъщност концентрацията на експертната работа като председателстващи и спомагателните органи на съвета беше свършена от нашия екип в постоянното ни представителство в Брюксел, където бяха проведени над 1500 заседания на всички спомагателни органи на съвета, които ние председателствахме. Работни групи в формални и неформални заседания, които бяха проведени благодарение и в резултат на които имаме толкова много досиета затворени. Така че трябва да отдадем също тази благодарност и значимост на усилията на колегите, които наистина заседаваха и работеха в един много интензивен график. Можем да си представим при 180 дни председателство, 1500 срещи, какво всъщност, какъв интензитет на работата представлява това. Както казах, кои сме ние, няколко сме по-видимите и разпознаваеми лица, но всъщност ние имаме 1500 експерти, тази армия, която аз наричам от експерти, които са добре обучени, които сега наш ангажимент и отговорност е да запазим техния капацитет, за да продължат своята работа в администрация. В администрацията 2000 отделно от това души, които се занимаваха с сигурността, логистиката и организацията на събитията, на които също благодаря. Това е не по-малко важно. И 150 доброволци, които помагаха абсолютно безплатно, абсолютно безвъзмездно. Млади хора, студенти, които участваха като доброволци, които се провождаха делегациите, които отговаряха на хиляди въпроси за програмата, за България, култура, история, за събитията, включително за приоритетите.
и показаха, че България има потенциал. България, младото лице на България, те бяха нашето лице, те бяха нашата визитна картичка и се представиха блестящо, за което също искам да им благодаря и пред вас. Ключови постижения сме се опитали да ги разделим в четирите приоритета, по които фокусирахме усилията си, въпреки че те са много по-широк спектър. По всички приоритети, по всички теми, по всички 105 досиета, които наследихме от естонско председателство, работихме и постигнахме напредък. По 78 от тях успяхме да затворим и работата. Ще се опитам да дам само като акценти най-важните по четирите приоритета, по които успяхме да завършим успешно, мисля, важно законодателство, което беше прието. Започвам с първия ни приоритет – бъдещето на Европа и младите хора. Освен дебата за многогодишната финансова рамка, който започнахме и който горещо се надяваме, в рамките на австрийско председателство да завършат техническите дебати по многогодишната финансова рамка. Това е вече като едно искрено пожелание и апел към колегите от Австрия, защото ако те успеят до края на годината да завършат техническите аспекти на преговорите по рамката, ще даде една добра основа преди европейските избори да имаме една уточнена многогодишна финансова рамка за следващия период. Започнахме и дебатите по секторните политики. За младите хора, освен приятата, освен европейска рамка за чиракуване, европейски корпус за солидарност, ключовите компетентности за учене през целия живот, беше приета и европейската програма и европейската стратегия за развитие именно тук от София с подкрепата на 50 000 млади хора, така че вярвам, че за младите хора, понеже чухме коментарите, за младите хора не са чули и не се е чул, направихме много и работихме, бих казала, с конкретни резултати в подкрепа на това младите хора да имат по-добра перспектива за намиране на работа, за бизнеса да има по-добра връзка за това как те да намират своята реализация. Също важна тема, свързана, ние сме кръстили укрепване на демокрацията, но тя е и тема свързана с това следващите избори за Европейски парламент и съответно формирането на европейските институции да бъдат проведени успешно, да бъдат проведени с актуализирано законодателство. Вложихме много усилия, защото беше трудно, но успяхме да завършиме и да приемеме и новото изборно право, и правилата за финансиране на европейските партии, и състава и датата за европейските избори през май 2019 година, благодарение на което европейските избори ще бъдат проведени с актуализирано ново законодателство. Колегите от финансово-икономическия сектор работиха много усилено. Като част от усилията за укрепване на банковия съюз, ние имаме постигнато съгласие и така напредък в всички досиета и по капиталовите пазари, и свързани с защита на и борбата с измамите, с разплащане с безналични средства и така нататък. Но най-важното, бих казала, най-важният акцент, който поставихме като българския принос в общо европейския дневен ред, безспорно ще остане Западните Балкани. Темата за европейската интеграция на Западните Балкани остава основен акцент и това, с което ще бъде запомнено българското председателство. Спомням си, Гери, когато правихме именно дебата какви ще са приоритетите, много добре си спомням, че всеки трети въпрос беше, а кой ще е акцента, кой ще е основният приоритет на българското председателство? От четирите приоритета той се очерта и като основен, а именно и се препотвърди в последствие. Беше и препознат. За мен беше много важно самото социологическо проучване, дори между българските граждани, които беше проведено в по-тясен формат, че подкрепата за това, че избрахме Западните Балкани, мира, стабилността, просперитета, интеграцията на Западните Балкани, беше препознат и от българите, което означава, тази подкрепа беше важна за нас. Защото темата за Западните Балкани по никакъв начин не означава, че тя не е национална. Тя е толкова национална, колкото е и национална за всяка една от държавите от Западните Балкани, защото ние сме част от Балканите. Ако искаме да говорим за борба с организирана престъпност, ако искаме да говорим за сигурност и стабилност, това минава през интеграцията на Западните Балкани. Когато говорим за постигнатото на срещата на върха в София, а именно
Подкрепата за тази интеграция през Софийския дневен ред, който беше приет тук на 17 май, той включва стратегически, транспортни, инфраструктури, енергийни и дигитални проекти. Всеки един от тези проекти касае България. Така че прякия принос, резултат, полза за България именно в това транспортната свързаност на Западните Балкани има пряк резултат и полза за България, защото благодарение на тази пътна карта, благодарение на утвърдените 11 стратегически проекта и съпътстващите проекти, свързани с дигитална свързаност, енергийна свързаност, транспортна, образователна и културна свързаност, всъщност бенефициент, потребител на всичко това ще бъде българския бизнес и българските граждани. Ние ще участваме в този процес и тази инфраструктура ще каса и ще бъде изградена и на територията на нашата страна. Така че ние сме и пряк ползвател на това усилие и на този резултат. Но най-важното е дългосрочната перспектива. За това, че това бяло петно на картата, което виждаме на Европа, географски Балканите са част от Европа, е много важно да бъде интегрирано в нашето европейско семейство. Защото ако искаме да бъде то стабилно, ако искаме да има мир и просперитет, тяхното присъединяване е неизбежна част от това. Няма да е завършен проекта за мир и просперитет и за това да имаме единен Европейски съюз, ако Западните Балкани не са там. Радваме се, че австрийско председателство, това е един от ключовите приоритети при пълната приемственост и пълното продължение на усилията. Това е един от трите ключови приоритета на австрийско председателство. За нас това беше изключително важно, защото именно тази приемственост ще даде възможност усилията, които започнахме, работата, която с нелекото решение, което беше взето на съвета общи въпроси и подкрепено от лидерите за определянето през юни 2019 за дата за започване на преговорите с Република Македония и Албания, отварянето на новите преговорни глави с Сърбия и Черна гора. Напредъка, който отчитаме в работата на другите две държави, също е важен процес, който сега по време на австрийско председателство с тяхна подкрепа се надяваме да продължи, за да може юни година по това време ние всъщност вече да вървим на много по-радикална следваща стъпка, като продължение на усилията, които направи българското председателство. Третия ни важен приоритет и смятам, че това е също една много важна тема, по която постигнахме изключително много, въпреки че тепърво има още много да се донадгради и от австрийско председателство, това е темата с сигурността и стабилността в Европа. Това, което успяхме да приемем е безспорно и с което много се гордеем, защото имаше отново нелеки дебати и в съвета, и в парламента, е усъвършенствената Шенгенска информационна система, оперативната съвместимост на системите на граничния контрол и системите за авторизиране или съответно отказ на визи на граждани от трети страни. Тези три системи са изключително важни, защото когато говорим за сигурност и стабилност и когато говорим, а именно за приетото от лидерите решение, силни външни граници, с които да гарантираме за ясно разделяне на потока на икономически мигранти и тези, които наистина търсят убежище, ние трябва да имаме добра информационна система, добър обмен на данни и добър и силен граничен контрол. Нещо, което беше българското предложение, то послужи и за основа на дебата, който проведоха лидерите и се радваме, че волята и желанието за единство в крайна сметка надделя. В рамките на нашето председателство беше приета и първата промишлена програма за военни способности. Също важна тема, с която се гордеем. Друг важен елемент на усилията в темата с стабилността на Европа, това е безспорно енергийния съюз. Това е също един голям пакет чиста енергия, по който българското председателство работи и успяхме да приключим преговорите по всички досиета, свързани с енергийната ефективност, възобновяемите източници и управлението на енергийния съюз. Така че от гледна точка енергийна сигурност и диверсификация, българското председателство завърши преговорите и благодарение на това ние всъщност имаме прието законодателство, завършващо и стабилизиращо енергийния съюз като такъв. И последния приоритет, но в никакъв случай не е последен като по важност и значимост, дигитална Европа и уменията на бъдещето.
един много важен приоритет, по който естонско председателство работиха много усилено. Поехме 13 тежки досиета, по което имаше сериозно разделение по някои от тях в мненията между доставчиците на услуги, между потребителите, между институциите. Радвам се, че 9 от тези досиета бяха затворени или постигнахме общ подход в съвета след много тежки дебати, какъвто е, например, пакета за киберсигурността, когато говорим за защита на личните данни, аудиовизуалните медии, кодекса за електронни съобщения, единният цифров пазар, свободното движение на данни. Всичко това дава възможност, благодарение на всичко това и на приетото законодателство, ще имаме една добра стъпка към това единният цифров пазар да бъде функциониращ, надявам се, до края на годината. Авторското право беше постигнато съгласие. Днес парламента не гласува мандата на парламента в тази посока. Има още много преговори. Тук отново остава за австрийско председателство авторското право като тема, която да бъде довършена. Един нелек дебат. Това е единствения, бих казал, горещ картоф, който оставяме. По другите успяхме да постигнем пълно съгласие. Това е единствения, който оставя в австрийско председателство постигането на съгласие по темата с авторското право да бъде довършено дебата по него. Голяма гордост на българското председателство, нещо, за което получихме и сериозно така и похвали, и подкрепа. Това е социалния стълб и социалната сфера, защото за първи път съвета по социални въпроси постигна най-накрая успех в три от много, много трудните, много важни теми, по които от години нямаше съгласие в съвета. Една от което е директивата за командированите работници и най-накрая да имаме еднакво заплащане за еднакъв труд навсякъде в Европа. Координацията на системите за социална сигурност. Една много тежка тема поради спецификата на тематиката на системите за социално осигуряване във всяка една от 28-те държави. Това беше една много трудна тематика за постигане на съгласие. Радвам се, че там успяхме да постигнем този баланс и тази балансирана позиция и съгласие, както и за баланса между професионалния и личния живот, прозрачните условия на труд. Това бяха все едно и много тежки досиета, по които се радвам, че успяхме да постигнем усилия. Много още досиета можем да се гордеем, но спирам до тук в презентации пред вас. Те са показани по един много детален и изчерпателен начин, така че който няма презентация, има още допълнителни копии отвън. Колегите работиха много, бяха решителни, бяха отговорни и доказахме, надявам се, по един добър начин, че сме доверени, надежни партньори, на които може да се разчита във всеки един момент. И това е нашето цвете, защото вярваме, че можем да кажем, че разтъфнахме в края на българското председателство с добър успех. И можем да се похвалим с добър успех, с 78 постигнати споразумения в съвета и парламента, 10 напредъка, 7 препоръки на съвета, 5 решения на съвета, 18 заключения, имаме 4 международни споразумения, също изключително важна като тенденция, по която да работи от тук нататък, укрепвайки Европейския съюз в отгледна точка на търговските отношения и международните споразумения, международни договори за търговски отношения. Една изключително важна тема за нас. Не на последно място, дадохме всичко от себе си да покажем и какво сме ние, каква е нашата култура, какви са нашите традиции с богата културна програма. Освен официалните и големи събития, откриване, закриване и съпътстващи събития, тук искам да благодаря на нашите училища по изкуство и култура. Децата от тези училища по изкуство и култура през цялото време организираха и бяха в основата на съпътстващата програма на всички събития, които се проведоха в София. Тези прекрасни млади таланти представиха също нашата страна и нашия български талант, младите хора по един прекрасен начин, така че и на тях искам да благодаря. Днес малко като на Оскарите благодарим, но е заслужена тази благодарност. Бяхме видими, надявам се, и онлайн. Постарахме се в максимална степен и имаме много гледания и на всички видеа. Вече имаме готовност и с последните. Излъчихме и последните видеа.
Тези от вас, предполагам, не сте го гледали, могат да съобщи пред вас. И вече имаме качено и последното заключително видео на председателството, но за да не забавим дебата, няма да го пускам днес. Имаме заключително видео, заключителни кратки и дълги видеа, с които завършваме и нашето онлайн презентиране изцяло на председателството. Благодаря и на медиите, че ни отразяваха коректно. Благодаря ви за вниманието. Съжалявам, че бях малко дълга, но когато се гордеем с много свършена работа, опитах се да я представя накратко, но не можех да съм чак толкова кратка. Трябваше да отнесем значимото. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Благодаря, Лили. Благодаря, госпожо министър. I think in the last... Мисля, че през последните 10 години съм свикнала да имам от дясната си страна един министър на държавата, която е приключила своите задачи като председател и е спокойна, и е отпусната, и е усмихната, докато от лявата ми страна седи представител на държавата, която поема председателството, и той никак не е спокоен. И така, уважаеми господин посланник, ваше превъзходителство, знаем много за вашата страна. Имате чудесни изпълнители. Беше направена една комбинация от ваши музиканти с естонски музиканти. Искам да ви пожелая, предвид всичките предизвикателства пред Европа в днешно време, пожелавам ви успешно председателство. Чухте за успехите на България но ако България не успя да се справи с една от темите, това е темите с миграцията, и на вас се пада отново да продължите тази щафета. И от мотото Съединението прави силата, ние отиваме на вашето мото, което е Европа, която защитава, която пази. Много ви благодаря, Гергана. Уважаеми дами и господа, уважаеми има поне двама заместник министъра в аудиторията. Честно казвам, не знам кой се интересува повече от успехите на България или приоритетите, или се интересува от приоритетите на австрийското председателство. Както ще видите в презентацията ми, ще има много общи характеристики с това, което вече чухте по темите и приоритетните теми. И така, тук виждате моето име. Аз съм посланника Роланд Хаузер и сега ми се иска да ви покажа началната страница на и коментари за председателството. Виждате предаването, символичното предаване на председателство. Лиляна, и вие бяхте там. Нашата работа сега е да продължим вашите успехи, да затвърдим вашето наследство. Ако погледнете тези малки снимки, естонският посланник не беше в началото, а сега вече е тук. Много е сериозен естонският посланник. Но тогава
Естония представи приоритетите на триото Естония, България и Австрия. Аз съм изключително щастлив, че от самото начало съм част от този процес. Присъствах и тогава на официалното откриване, когато господин Борисов в Народния театър даде началото на председателството с всичките гости от България, от Европа. И когато разговарях с нашия канцлер Волган Куц, категорични бяхме, че ще продължим и да градим върху постигнатото от България. И отново ви обръщам внимание на снимката за предаване на председателството. Няма да мина през много подробно през приоритетите, но така или иначе ние стъпваме на постигнатото от България и ще градим нататък, както казах, както вече казах. И ще видим приоритетите. Тук е само звук, нямам коментар. Сигурност и борбата с незаконна миграция. Защита на благоденствието и конкурентоспособността чрез дигитализация. Стабилност на европейската територия. Европейска перспектива за Западните Балкани и Югоизточна Европа. И мотото на австрийското председателство е Европа, която защитава. Нашата цел е да увеличим субсидиарността, да създадем Европейски съюз, който се фокусира върху големите въпроси и прави стъпка назад, когато трябва малки въпроси да се решават. Мога да спра и тук, защото всичко се каза в рамките на това филмче. Гергана ми каза да бъда кратък, но ако ми позволите още 2 минути, ще поговоря още малко в детайлите, но ще бъда кратък. Нека да кажа, за Австрия това е третото председателство, но за първи път след Лисабонския договор. Знаете как се промениха неща. Знаете, че се създадаха нови функции в Европейския съюз. И според мен това, на което трябва да се обърне внимание, е ролята на председателство не трябва да бъде преувеличена. И това е добре за България по време на вашето председателството. Вие не злоупотребихте с това в председателството да изпълните своите национални интереси, защото всъщност целта е да се запази единството, да се постига консенсус, а не да се търси постигане и удовлетворяване на национален интерес. Смятам, че тук по този слайд няма какво толкова да коментирам, но това се отнася до околната среда и както министър Павлова каза по въпросите за многогодишната финансова рамка в рамките на нашето председателство. Не мисля, ще достигнем до приключването и, но важното е да финализираме позициите.
Не мисля, че ще стане по врама, а ще бъде приета в рамките на нашето председателство. Другите неща ги знаете добре. Окончателният етап на преговорите за Брексит. Брексит трябва да настъпи, така да се каже, през март до година. И решението трябва да се вземе тази есен, трябва да се ратифицира от парламента. Това е позитивната страна, така да се каже, и се надявам, че това ще бъде реализиран. Освен това, Мишел Барние, ние го подкрепяме, той върши чудесна работа. Всъщност, както и госпожа Павлова каза, най-важната роля на председателството е да поддържа обединението, единството на Европа. Много работа има за това, което беше казано тук, това, което се е направило в Брюксел и това в София. Има, разбира се, и нови досиета, има досиета, върху които ние ще продължим да работим. Времето не е толкова много, то всъщност е кратко, защото 2019 година са парламентарните избори за Европейски парламент. Ние ще предадем щафетата на Румъния и те трябва да са готови да поемат. Но така или иначе до година ще бъде по знака на европейските избори. Както вече казах, лайтмотивът на нашето председателство е Европа, която защитава, съхранява, запазва. Тази защита, това означава да се осигури конкурентоспособност, просперитет и още много други неща. Виждате, ето това са трите основни приоритети и ако ги сравним с българските, ще видим една голяма синхронност, малко различен е фокуса само. Но така ли или иначе момента за всички ни е бъдещето на Европа и точно под този знак са всичките приоритети, както за вас, така и за нашето председателство. Всъщност председателството няма нужда да пресъздава, да преизмисля на ново Европейския съюз. Просто трябва да градим нагоре. Не бива да подчертавам колко важна е сигурността и миграцията. И немския посланник ми клати глава тук. Това е изключително труден въпрос и смятам, че ние, че Европейски съюз през юни ще вземе някакво решение. Парадигмата се промени, постигна се компромис. Но компромисът е много крехък и смятам, че следващите председателства ще могат да приложат някои от тези мерки, независимо колко сложно се окаже това прилагане. Контролни центрове в рамките на Европейския съюз, извън Европейския съюз, се
пак трябва да си признаем, че дебатата все още не е приключил. How far it will go? Ние не знаем още какъв ще е резултата. Но ще, това, което ще направим през цялата тази дискусия по миграцията и даване на убежище, нашият подход е такъв, че ще се опитаме да се фокусираме върху това да се получи консенсус. Това е по-добре, отколкото да се боричкаме. И защото наистина иначе ще е трудно да постигнем консенсус. И кои са тези елементи? Обща позиция, подобряване на охраната на външните граници. Няма държава в Европейския съюз, която да не се съгласи с това. Укрепване на Frontex в мандата, както и в обхвата на персонала, който работи там. Тук също няма препятствия да се по отношение на становищата на други страни. Що се отнася до сътрудничество с трети страни, трябва да видим как да го реализираме. Дали с центрове извън и вътре в Европейския съюз, сътрудничество между органите за сигурност на държавите членки. Едва ли е нужно да влизам в повече детайли и коментари. Единственото, което искам да кажа, е, че ние се фокусираме върху темата сигурност и миграция и ще има неформален съвет на най-високо равнище в Салцбург на 20 септември. И той ще бъде посветен на темата за сигурността. Така че това е в края на краищата основния приоритет на нашото председател, програмата ни. По-нататък ми имаме конкурентна способност посредством дигитализация и това беше работа свършвана и от предишните, от естонското, след това и от дигитализацията беше поета и от българското председателство. Много от нещата бяха поети от предишното, после към българското председателството и ние няма съмнение, че ние ще продължим. Важно е, защото Европейския съюз БВП-то на глава от населението спада и сравнение с другите големи играчи в света, така че много е важно да сторим нещо по отношение на повишаване на конкурентоспособността за по-голямата цифровизация на икономиката и това смятам, че ще е важен инструмент. Трети приоритет на нашата програма – стабилност по отношение на нашите съседи. Съседите на изток, това е източното партньорство, т.е. Русия. Сътрудничеството с Русия е изключително важно. Тук е посланника на Украина, да, но ние смятаме, че стабилността и мира могат да бъдат постигнати само с Русия, не против Русия. Тоест, диалогът с Русия е също един от важните елементи. Имаме и други съседи на юг, Африка. Всички ние работим по взаимоотношенията с Африка. Ние се опитваме да подобрим партньорството си, защото е много важно по редица причини. Също и в контекста на стабилността. Да, за да има стабилност в Европа, може да има само ако има стабилност и при нашите съседи, в случая Африки. Аз съм бил веднъж, може и пак да отида да получа назначение там. Така че всички проблеми, особено миграцията, Африка играе важна роля. Нашите съседи, вече те дори не са и точно само съседи, те са наши партньори. Съседи по отношение на що се отнася до Европейския съюз географски, но иначе те иначе са
става дума за бъдещето им в Европейския съюз. И затова сме много благодарни на България за програмата, за включване в програмата на българското председателство Западните Балкани. Да. Имали сте обща история, Австрийската империя е владяла някой от тях, но много важно е за всички нас какво става. За Европейския съюз е важно и се радваме, че още в самия край на българското председателство се постигна този компромис и заключение да се заговори вече за покана за Македония и Албания като част от Балканите. А това беше част от заключенията на съвета на 26 юни. Това беше един компромис и което е важно, че конкретната перспектива вече се приближава, приближи се. И определено Австрия ще работи също с конкретни мерки. И срещата на върха беше много положителна. Там се говори за свързаността и приоритетите, предложенията в областта на транспорта, финансите. Ние ще работим също да продължим постигнатото от българското председателство, за да може тази европейска перспектива за Западните Балкани да стане още по-реалистична. Така. Това са трите ни приоритети. Сега ще мина набързо по това, което съм подготвил. За да постигнем целите си, ние трябва един от подходите, който предприемам, е да дадем по-голяма възможност за принципа на субсидиарността. Ние смятаме, че за Европейския съюз би било по-добре да прави по-малко, но по-ефективно. Експертите знаят, че Европейската комисия и председателя предложи бялата книга. Там има 5 сценарии, които различни да бъде усъщия, да се промени малко. Ние смятаме, че Европейския съюз трябва да бъде по-близо до гражданите и това, което може да се направи на европейско ниво по отношение на миграционната криза, промените в климата, сигурността. Ето тези въпроси трябва да се разглеждат на европейско ниво. А това, което може да си се разгледа и реши на национално ниво, да се решава там. Това е субсидиарността, това е този принцип. Такова е нашето виждане, нашия подход. Тоест има предложение за намаляване на броя на комисията, още не е решено. Едва ли ще има успех, но не ни трябва прекалено усилие на по-добър Европейски съюз. Тоест не да количествено повече и повече, а по-малко, но по един ефективен, ефикасен начин. Сега тук са технически неща, какви събития сме набелязали, същите почти като за България. Едва ли е нужно сега да минавам по всичко от тях. Не всички заседания ще бъдат във Виена, ще се проведат и в федералните райони на страната. И само ще има среща на върха в Залцбург. А сега в заключение, какво правим тук, беше основният въпрос. Приемственост. И ние се опитваме и по време на нашето председателство ще се постараем да представим културни събития. И дали и сте добре дошли такива знакови, енигматични културни проекти ще има. Ето някой от тях привлякаха вниманието. Това е така наречената бронзова къща, която е много добър
пример за предаване на председателството. Беше малко забавен по различни причини. Беше доста противоречив, защото много хора бяха против, много хора за. Но това е съвременно изкуство на едно чувствително историческо място в София. Българите знаят какво е имало там, точно къде се намира тази скулптура. И мисля, че... In Bulgaria, since the beginning. Това е първата скулптура, съвременна културна структура, която се появява на видимо място след промените. И това е много важно и е символ на предаването. Ние се гордеем с него, ние я подкрепихме и наш партньор беше Софийска община. Художникът е българин, но дълго години живее в Австрия. Пламен Деяно се казва. Той финансира се от австрийската страна, от спонсори, защото е много скъп. Така че за България не струва нищо, защото просто стана реалност с консенсуса на толкова много участници. Още не е официално открит, скоро ще бъде открит. И около него, по време на откриването, ще има някои културни събития. Бронзовата къща с формата на Рилския манастир прави препратка към него. Той е елемент от културата на България. Фрука, това е австрийски културен павилион, който разпространява нашия принос това, че Пловдив ще бъде културна столица на Европа 19-та година. Много интересно, много специално нещо е. Предлага улично изкуство, така на публично място имаме. Сега се намира на площад Светла неделя. Беше в Пловдив миналата година. После преместихме го в София по случай факта, че имаме две последователни председателства. А сега е на площад Света неделя. Тоест, това е пак нещо, в което са ангажирани български художници, но с финансовата подкрепа и под чадъра на нашето председателство. Нашият премиер е най-младият в Европа. Той много подчертава ролята на социалните медии, Facebook, Twitter, Instagram и всички други. Така че те ни следват навсякъде. И с това ви казвам благодаря. Какво означава точно тук? Туризъм. Какво значи острия туризъм? Какво е то? Но важното е, че имаме хубава картина от природата на... Благодаря ви, че бяхте не толкова кратък, колкото казахте в началото, а споделихте толкова важни неща с нас. Дискусионната част, сигурна съм, че слушайки толкова много гледни точки, макар и по една и съща тема, на къде се движи Стария континент, в главите ви трябва да са се родили въпроси или коментари, така че имате думата. Заповядайте, само да предупредя, че микрофоните са стационарни. Имаме 1, 2, 3, 4 микрофона, така че според това къде се намирате, избирайте най-близкия. Заповядайте. Много съм доволен от тази среща. И имам пълно доверие и в Австрия, и в
нейните ръководители, че ще продължат важните неща, които започнаха в българското председателство. Преди 3 години бях... Може ли само да се представи така, както обикновено правим? Да. И после зададете въпрос. Аз съм Веселин Кръстев, доктор и така нататък. Това няма значение. Бях на един конгрес в Босна и Херцеговина, в Мостар. И това ми направи впечатление. Града се нарича Мостар, защото има един мост. Просто това е влязло в името на града. И този мост е много красив. Ние го снимахме. Но той не е истински. Значи той е изграден с технология железобетон, каквато не е имало, когато е строен. Тогава е строен с камъни на клин, които да се държат един до друг. А защо се е наложило да го строят с тая нова технология? Защото са го разрушили. Защото е бил разрушен от артилерията. А и по стените има така изкопани дупки от куршум. Така че това ми направи много голямо впечатление, че тая част от Европа е изстрадала много и то в последно време. И че трябва да се строят мостове, не да се взривяват. Имам пълно доверие в Австрия, защото да, е част на света, така или иначе исторически е свързана с Австрия. И се радвам много, че нашето председателство беше успешно. Благодаря. Благодаря ви. Това беше по-скоро коментар, може би. Благодаря ви, заповядайте. След това сте вие. Казвам се Цветанка Лозанова, Българска академия на науките, Институт за държавата и правото. Ваши превъзходителства, дами и господа, преди всичко бих искала да благодаря за усилията на българското председателство, на българското правителство, на всички български институции, които застанаха зад българското председателство, и разбира се за успеха на това председателство, което е първо за нас, което бе осъществено в един изключително сложен, труден исторически момент за Европа и за целия свят. Успех обаче, който се дължи не само на здравата работа на българските институции, но държа да отбележа на изключителната подкрепа, която България получи от страна на европейските институции. От страна на институциите на Европейския съюз, но и от страна на институциите на държавите членки на този съюз. И тук аз бих искала да започна от там, откъдето завърши негово превъзходителство посланникът на Австрия, който поема председателството, държавата, която поема председателството тук нататък. Действително, ние почувствахме подкрепа от страна на Австрия по време на цялото българско председателство, за което сърдечно ви благодарим. Благодарим на един роднина, исторически роднина, чиято подкрепа винаги до сега сме чувствали, и на страна, с която имаме обща подвижна граница, това е река Дунав. Що се отнася до приоритетите на австрийското председателство и за готовността му, аз бих искала да уверя всички присъстващи днес тук, че Австрия е напълно и повече от готова за това председателство. Госпожо Лозанова, предвид... само въпрос имате ли? Завършвам коментара си. Имайки предвид посещението ми само в навечерието на поемането на австрийското председателство, успях да се убедя лично, че
В момента Австрия и по-специално Виена е изключително красива, изключително чиста, изключително социална, което ми дава увереност, че това председателство ще бъде повече от успешно и пожелавам още веднъж успех на Австрия. Благодаря. Благодаря ви много. Въпрос? Те знак, за да организираме по най-добрия начин дискусията. Борислав Костурков, Съюз на българските журналисти, Грюзгот Екселенц. Един въпрос към негово превъзходителство, господин Хаузер. Основен приоритет на австрийското председателство, това е сигурността и борбата срещу нелегалната миграция. В този приоритет има една особено интересна точка, която е да оказват съдействие на тези, които се нуждаят от защита, преди те да влязат в Европейския съюз. Helping those in need of protection before they enter the European Union. Какво по-точно, какви по-конкретни мерки вие предвиждате в тази насока? В какво се изразява тази помощ извън, подчертавам, границата на Европейския съюз? И един кратък подвъпрос. Предвиждате ли и особени съвместни прояви, мероприятия и програми с страните от Вишеградската четворка? Благодаря ви. Благодаря, господин Костурков. Вече имаме първия въпрос в дискусията. Посланник Поп Тодоров. Благодаря ви с няколко думи на въведение, защото не мога да не кажа като българка поздравления за българското председателство искрени. Само ние българите знаем какво пренапрежение на системите беше този период. Истински поздравления и разбира се на добър час на Австрия с цялата сърдечност, която наистина свърза държавите. Длъжна съм да кажа и още нещо. България е късметлия в тройката си. Имаме съпоставими, синхронизиращи се добре три държави и в този смисъл ми се иска да отчетем и принос подкрепата, помощта на Естония в първата част, в първия семестър на тази година и половина. Това, което ще запитам, не е свързано с приоритетите, защото приоритетите са малко или много предсказуем терен. Те се готвят предварително, те се съгласуват, те са не винаги и не непременно, но в повечето случаи те са business as usual. Мисля, че смяната на председателствата е повод да говорим за Европа в по-голям смисъл и в по-едри штрихи. И в този смисъл, може би, няма да е честно към посланик Хаузер за това, че ще го извади малко извън приоритетите. България беше късметлия, че прекара своите 6 месеца без външна криза, без външна голяма криза. Слава Богу, нямаше анексия, ако не на Крим, то поне вълнение в Приднестровието или нещо в балтийските държави. Така че това беше едно горе-долу предсказуемо от гледна точка на големите теми председателство. Австрия влиза в председателството си, когато предстои самита на НАТО, буквално другата седмица, и веднага след това срещата Тръмп-Путин. Зная, че Австрия не участва национално в този самит, но и се пада да участва като държава-председател. Една от петте основни теми на този самит е именно сътрудничеството Европейски съюз НАТО. Единството, особено по отношение на отбраната и сигурността, излезе няколко пъти в австрийските приоритети, е изключително важно. Но то също не е даденост. В последните дни излязох информации за формиране на групи европейски държави за общ блок по отношение на сигурността. И това са силните държави. Това са тези, които имат най-голям военен и отбранителен капацитет. И това ще върви тихичко, то ще върви в паралел. То няма да се отчита като приоритети. Но Австрия ще е председател именно в този семестър, който ще ни доведе, непременно много добри новини пак казвам самите за удобство, на НАТО в Брюксел. А мен, ако питате, аз слагам едни 30%
сериозен риск от взрив по обясними причини. Ние още не знаем как отива в този самит президента Тръмп. Ние не знаем как той влиза в срещата с президента Путин. Какво става, ако изведнъж имаме някакви внезапни намерения по отношение на Крим. Така че моята молба, господин посланик, вие вече сте на работа пети ден, е да ви направя живота малко по-сложен днес, като ще ви извадя, както казах, от тази по-сигурна, по-солидна зона на известните приоритети и да предизвикаме дискусия, да ни стане интересно, защото тя е и важна дискусия. И още веднъж авансово благодарност за това, че ще продължите това, което България с много отдаденост и много, много усилия направи до сега. Благодаря ви. Благодаря, Елена. Предлагам... Добре, още един въпрос и ще се ориентираме към приключване. Заповядайте. Здравейте, Стефан Стаменов, Институт за космически изследвания в БАН. Така, първо искам да благодаря на министър Павлова за добре организираното българско европредседателство. Много хубаво. Въпросът ми е следния. В програмата на австрийското европредседателство имаше едно събитие, вече септември месец, свързано с целите за устойчиво развитие на Обединените нации. Мисълта ми е, въпросът ми е, то ще бъде ли излъчвано онлайн? Благодаря. Това е важна тема и бихме искали да се чуе в България повече за нея. Добре. Благодаря ви. Значи благодарностите към министър Павлова, въпросите към посланник Хаузер, както традицията повелява. Да, аз всъщност чух два ключови въпроса. Третия, ако имате информация, ако не е вероятно, има начин да се провери. Господин посланник. Is it? Yeah, it's working. Okay. Well, I try. Въпросите свързани с всъщност за сигурността и за миграцията, това са тези центрове, за задържане или центрове, в които да бъдат настанени мигрантите. Какви ще са им функциите? Къде ще бъдат решенията на съвета? Как точно ще се прилагат? Не знам още, но едно е ясно и мисля, че всички искаме и всеки ще се съгласите с мен, че необходимо тези центрове да работят заедно с международните организации на ООН, както и международната към ООН, както и международната организация по миграция, за да могат заедно да работим относно икономическите мигранти, относно бежанците. За момента постигнахме компромис на европейско ниво и Австрия ще се опита бавно и постепенно да започне прилагането му. Другия въпрос има и неочакван елемент. За неочакваното се справяме, когато дойде. Но що се отнася до сигурността, до НАТО, до групата страни в отбранителния сектор, които си имат свои проекти, знаете, че Австрия е не членка на НАТО и ние участваме в ПЕСКО,
ПЕСКО по проектите на ПОЕЦКО. Мисля, че България участва в 3, Австрия в 4. Аз не съм политик, аз съм държавен служител и смятам да кажа, че ще работим по ПЕСКО проекти, защото в тези проекти участват всички и НАТО включително. Що се отнася до самия НАТО, ние сме малко резервирани. Българското председателство мина много добре и смятам, че както вашите събития, така и австрийските събития по време на председателството биха могли да бъдат наблюдавани онлайн. Мисля, че покрих всичките въпроси. Вишеградската четворка не искам да намесвам, защото това няма нищо общо. Това беше консенсус на европейската Вишеградската четворка се съгласи с този текст. Така че те нямат тези Вишеградската четворка нямат нищо общо. Това всъщност е споразумение на всичките 28 страни. Благодаря на всички участващи, на публиката, която изненада всички ни с броя си. Сега искам да ви поканя отвън като жест към предстоящите 6 австрийски месеца на чаша австрийско вино и на хапки с цветовете на австрийския флаг. Пожелавам ви хубаво лято и успешно председателство на Австрия.